Фроден се завръща след рекламите. След предложението на ГЕРБ-СДС за правителство на малцинството, какви са начините за управление на подобен кабинет, въобще какви юридически конструкции предполага? При мен е Стоил Молов, доктор по конституционно право и преподавател. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Добро утро. Преди си предаването с вас си говорихме преди вашето гостуване, че всъщност правителството на малцинството не е юридически термин, а просто политически. Няма такава формулировка, особено в Конституцията. Конституцията не борави с такъв термин. Политически правителство на малцинството би трябвало да означава правителство, което формално не е излъчено от парламентарна група, която да има минимум 121 народни представители в Народното събрание. Имаме такива има случаи, такива примери, исторически имам... погледнато назад. Да, не, е нещо, не е нещо невиждано. Какви са обаче големите подводни камъни пред подобна конструкция? Основното е, че едно такова правителство би било изключително зависимо от възможно малък брой депутати. И това са точно тези, които дават недостига до мнозинството за поддържане на едно правителство. Тоест, ако излъчилата правителството партия разполага, да речеме, с 118-119 депутата, а пък за поддържането на едно правителство са необходими минимум 121, тези три, на които се крепи това мнозинство, ще имат непропорционално много политическо влияние в Народното събрание. Биха имали. Вие като конституционалист, като преподавател, въобще като човек, който се занимава тънко с материята, бихте ли имал, как да кажа, сигурност и доверие в един такъв тип правителство? Има предвид особено, що се отнася до приемането на закони. Тук става въпрос за едни плаващи мнозинства, така наречените. Става въпрос за едни договорки, които са очевидно зад кулисни. Трябва ли да се прави по такъв начин право? Би трябвало да се прави, да, и то се е правило. Закони се приемат с значително по-малко мнозинство от необходимото за поддържане на правителство. И за правителство е необходимо, за избирането на правителство е необходимо обикновено мнозинство, което е от 61 народни представители. Така че и практиката показва, че правителства, които са излъчени от парламентарна група или коалиция с по-малко от 121 депутата в Народното събрание, са управлявали дълго и са изпълнявали мандатите. Включително преди началото на парламентарната криза имахме такива примери. Няколкото правителства на Бойко Борисов, ГЕРБ не разполагаше с абсолютно мнозинство в Народното събрание, му бяха необходими други парламентарни групи, които да го поддържат, и тогава станахме свидетели на феномена, на феномени тип златния пръст. Ако се наложи да погледнем какво би се случило напред в така наречената парламентарна рулетка, нека да припомним все пак какво казва Конституцията от тук нататък, как би трябвало да се случат нещата, ако не се развие първи мандат по начина, по който желая да го направи първата политическа сила. Процедурата е ясна. ГЕРБ със сигурност ще получи първият мандат за съставане на правителство. Ако той е неуспешен, ако ГЕРБ не предложи структури и състав на Министерски съвет, президента ще предложи на втората по численост парламентарна група, това е ДПС. Ако тя не успее да изпълни мандата, тогава президента е свободен да предложи съставане на правителство на някоя от другите парламентарни групи по собствено усмотрение. Каква е била логиката на бащите на Конституцията при даването на възможност на президента да избира на кого да връчи третия мандат? На пръв поглед звучи малко странно, защото все пак имаме ясна парламентарна подредба. Суверена е дал гласовете по начина, по който ги е дал. Трябва да ви прекъсна. Продължаваме разговора тук в студиото с Стоил Молов, конституционалист. Господин Молов задал ви един въпрос, който много добре влиза след това изказване на господин Костадинов за третия мандат и въобще за логиката на бащите на Конституцията да позволят на президента сам да избира на кого да връчи третия мандат. Не е ли по-логично да се върви по решението на избирателите? В смисъл да се връчи на третата партия, по големина. Да. Това е една логика, която може да бъде следвана, но Конституцията, бащите на Конституцията, тук са дали възможност на президента да прецени фактологията на ситуацията.
кой би могъл да осъществи мандат. Тоест президента тук има право на собствена преценка, съобразно случилото се при раздаването на първия и втория мандат, кой би имал най-големи шансове да създаде редовно правителство с третия мандат. И това трябва да е водещото при решението на президента, на кого трябва да връчи мандата. Друг мотив за избор на трета парламентарна група, на която да се връчи мандат, е да се избере такава, която няма абсолютно никакъв шанс или намерение да го изпълни, за да може по-бързо да се върви към разпускане на по предишния ред да се разпусне Народното събрание и да се насрочат предсрочни парламентарни избори, а по сегашния ред просто да се назначи служебно правителство и да се насрочат избори. Исторически погледнато, доколкото си спомням, имаме едно правителство за последните 20-30 години, което беше съставено с трети мандат. Мисля, че не е едно. Сега статистика конкретно не мога да посоча, но мисля, че до третия мандат се е стигало. Тоест не е нещо, което да... не е нещо, което да трябва да ни изненадва и да ни шокира. Това е нормална конституционна процедура, която може да бъде използвана. И вижте, тя има собствената политическа тежест. Това трябва да покаже евентуално на първите две парламентарни сили, че те нямат мнозинство, че не могат да излучат орган на изпълнителната власт, че трябва да се съобразяват с другите. И това е част от идеята на самата Конституция. Една от идеите и функциите на Конституцията е да предотвратява концентрацията на власт. А това е нещо, от което България в момента има много голяма нужда след продължило повече от десетилетие управление на една политическа сила. Аз не казвам, че не е било легитимно и недемократично избрано и така нататък, но над 10 години в изпълнителната власт това води до концентрация на власт. Ние това го виждаме. Част от конституционните промени, които бяха направени в последния парламент, предполагаха именно ликвидирането на тази концентрация на власт в президента по време на служебните правителства. Да. Сега до каква степен беше направено лично заради президента Радев или от идеологически съображения, съвсем друг въпрос. Какво смятате вие обаче като конституционалист за тях, за промените? Шестата поправка за мен е много спорна. И по начин на съставане на проекта на закон за изменение и допълнение на Конституцията, и като начин на комуникирането на този проект и по начина по който беше приет. Включително и Европейската комисия и Венецианската комисия имаха забележки по въпроса с публичността на една такава сериозна конституционна реформа. Имаше критики, че голяма част от предложенията не са добре комуникирани и добре консултирани с обществеността и с заинтересованите организации. Това е едно на ръка. Конкретно за служебното правителство, лично моето мнение е, че най-правилната реформа беше този институт просто да отпадне. Ако погледнем, вчера на гости не беше професор Георги Близнашки, който каза, че той признава авторството на член 99 от Конституцията за служебното правителство. Казва, че тогава е било нужно заради политическите борби в началото на 90-те години. Самият той каза обаче, че може би в момента няма нужда от такъв орган. Ако премахнем института на служебно правителство, как би могло да се случи неща? Тоест правителството в оставка продължава да управлява до избори? Да, класическият европейски парламентарен модел залага точно на това. Правителството в оставка продължава да управлява до произвеждането на нови избори и до избирането на ново редовно правителство. Марк Рюте управляваше в такава ситуация близо 2 години в Белгия. Нидерландия, извинявайте. Последен въпрос. Не е ли въпросът за това как ще избираме служебно правителство, т.е. дали ще го избира премиера президента или ще бъде предварително разпределение ролите през някакви длъжности, които така или иначе в момента са заети от политици? Не е ли този въпрос по-маловажен на фона на въпроса какво трябва да прави едно служебно правителство? Преди предаването с вас си говорихме, че всъщност редите се служебни правителства изпълняват несвойствени свои функции. Пишат се едни енергийни стратегии за по 30 години напред, променят се цели отраслови сектори. Проблемът е в политическата криза. Значи до 22-а година, до изтичането на последния мандат, редовен мандат на ГЕРБ, служебните правителства въобще не представляваха абсолютно никакъв проблем. Те си се назначаваха, организираха си избори, оставаха на власт между 2 и 4 месеца. През това време
се занимаваха с каквото трябва да се занимава едно правителство, но техният кратък срок не беше никакъв проблем. С настъпването на политическата криза в България от 22-а година, ние започнахме да виждаме едни дълги периоди, през които служебното правителство управлява. Имаше едно от служебните правителства с леко променен състав, на практика остана близо 11 месеца. Да, на най-дълго управляващи. На власт, да, което не е нито идеята, нито смисълът, нито духа на Конституцията. И това вече беше проблем. И през тези 11 месеца, ти, бидейки изпълнител на власт, със сигурност има и някакви по-дългосрочни проблеми, с които се сблъскваш и трябва да решиш. Добре, много ви благодаря. Стоил Молов, доктор по конституционно право и преподавател, ни беше на гости. Опитахме се да ви представим конституционните възможности за съставяне на кабинет и въобще каква е процедурата след това. Чухте нещо много интересно. За пореден път, пореден експерт, който казва, че може би времето на служебните кабинети отмина и този институт трябва да бъде премахнат от конституцията. Реклами, продължаваме нататък.